Готин съм! Приготвил съм най-хубавия десерт на света! Толкова съм се трудил за него! Здравейте, аз съм гладен готвач Мартин. И вие сте в моя 5-звезден ресторант. Хъпни тук, повърни там. Днес ще играете за 1 милион лева. Искам най-вкусните, уникални, превъзходни десерти на света! Добре, шефе, да знаете колко съм се старал, майко, толкова ще ви харесаме! Цели 3 месеца съм работил върху този десерт, шефе! Добре, добре, добре. Искам първия десерт, донесете го. Николас, да видим какво си направил. Шефе, за вас съм ви приготвил вафла морито. Това е морена, бе, пич. Не съм ме купил от магазина. Евгений, какво ще ни представиш? Торта, белисимо, шефе, заповядайте. Баце, тия торти се отбила, взимай. О, тия двамата за нищо не стават, че те спечеля. Гадина, вие сте наред. Шефе, представя ви уникалните палачи. Свободинки на сладинки. Вашите годинки. Те са с най-пресния уникален шоколад на света. От дълбините на Средиземноморското море. С най-хубавите пури на крал Виктор 50. И бисквитите Вашингтон. Звучи вкусно. Чакайте да пробвам. Това са най-хубавите палачинки в целия свят. Ще спечеля. Време да избереме победителя в Hell's Kitchen. И това е... Аз... Това е... Аз! Това е шеф Николас! Ама шефето ми предложи някаква вафла, която е купена от магазина. Аз ви предлагам най-хубавите палачинки на света, вие сам го казахте. Сори, но той е връзкар, че това е синът ми. Така ли? Сори, но това е майка ми. Мамо! Знаеш как ги обичам тия връзкарчета? Ела те спазваме!